Отборът на Елица Тодорова, Крум, Алфредо и Ани Дончева ще изпълни за вас Пасо Добле. Отборът е избрал ексцентрична хореография. Ще танцуват върху музика от филма Матрицата. Алфредо ще изпълни ролята на Морфеус. Пасо Добле е испански народен танц, който пресъздава коридата. Обикновено мъжът влиза в ролята на тореадор, а жената символизира неговият плащ, сабя или животното. Аплодисменти! Дали това е финал? Аз не знам. Алфредо винаги дълго излиза от образ. Алфредо, ще те изчакам. Ето, на него му трябва още време. Аплодирайте го. При нас, Алфредо. Това, което разбрахме е, че освен много добър синхрон между вас, Алфредо има доста по-добър английски, отколкото български.